Следи ми гласуванията на живо. Христо Иванов сега. Същата промяна, модернизация. Страната има нужда от дълбока трансформация, за да реализира своя пълен потенциал. Мисля, че всички хора го искат това. Обикаляйки страната, аз го видях. И изключително съм оптимистичен, просто трябва да се свършим работата. Оптимист ли сте с тази избирателната активност? Оптимист съм, но освен това искам да призова всички граждани, независимо от това какви са техните политически убеждения, излезте и гласувайте. Всички опити да ви се внуши страх, да се създаде хаос, са неоправдани, изборният процес върви добре. Вярно е, че има ново средство, чрез което гласуваме, но трябва да му инвестираме доверие в него. Призовавам това нещо да се случи. Излезте, гласувайте, упражнете си гласа. Не оставяйте на други да решават вместо вас какви са вашите мечти. Днеска, деня, утре няма да може това да се случи. Какъв резултат очаквате за Демократична България? Очаквам изненадващ резултат за Демократична България. Но повече това няма да кажа. Дали очаквам честни избори? Да. Ние не просто очакваме честни избори. Правим всичко възможно като политически субект за това да има честни избори. И да, очаквам честни избори. Броят на секциите дали е достатъчен? Броя на секциите толкова, колкото процесът е показал, включително в чужбина. Може би някъде не е достатъчен. Ще видим как измененията работят в изборния кодекс на база на това, което сме видели като, така се каже, практика. В следващия парламент, в следващия парламент, ако трябва да се правят някакви корекции, но като цяло, мисля, че това беше най-доброто в този времеви прозорец, който можеше да се направи от ЦИК. Очаквате ли да се състави кабинет този път? Ние ще работим за това да се състави кабинет, но не какъв идея кабинет, а кабинет, който наистина има волята и амбицията и капацитета да направи дълбоката трансформация, която в България има. Така че ще работим за това не какъв да е кабинет, а кабинет на дълбоката трансформация. Водят ли се разговори вече неофициално? Не. Да попитам, като влезете в парламента, дали може да съдействате да оправим пътя в Студентски град, че вече 7 месеца е стеснен и не може да пътуваме нормално? За всичко, което има да се работи, ще работим и за това. Сега не знам кой е този път. Да, булевард 8 декември. Просто не съм, казва... Извинявайте, не съм запознат с този казус, но със сигурност ще има възможност да поговорим. Благодаря ви. Благодаря ви.